Това са фотоклетките на VALT Performance, едни от водещите в световен мащаб, когато трябва да анализираме бързина, скоростна издръжливост и издръжливост. Чрез лазера, който излиза от всяка една фотоклетка, ние дори може да анализираме и вертикалния отскок на спортиста. Ние сме щастливи, че имаме тази технология в нашия баскетболен лагер, както и за нашите спортисти в София за кондиционна подготовка. С тях вече може да видим много детайлно анализи за бързината, смяна на посоката, което е изключително важно в отборните спортове, максимална скорост, ускорителна фаза, което е изключително важно също, както и различни данни, които ни дават информация как да подобрим дадения спортист. Днес тествахме децата в The Jam Camp, 20 метра спринт и смяна на посоката. Така че заедно с тази технология ние може да анализираме както елитни спортисти, така и начинаещи. И това ще ни помогне в тяхната подготовка, за да имат много по-добро спортно представяне.